Една боза от 6 стотинки. Да не се излъжеш да внасяш валутата си в банката. По 5 лева на гущер плащам. И нагоре ще тигам. При мен падане няма. Бете кутия. На деца не продаваме. Лело! Лело! Дай ми тогава един кент. Точно 3 лева. Браво. Браво, ама... Аз купвам 9 само дали 7 лева. На Фоби 10. Защо? Да си имат. За кино, за сладкарница. Да престанеш с това плюскане. Я се погледни. Ох. Чакай. Ела. Ето ти 12 лева. Благодаря. Чуваш ли, бе? Почвай, че ние да чуем нещо концертно на тази цигулка. 72 лева, моля ви се. Няма. Аз писах на дядо, че имам шестици. Да не ме излъжеш нещо. Благодарим за 5 лева. Другия път ще му напиша двойно писмо. Я питай какво искате. How much? 2 kilograms, please. 1 лева. 1. 2 кило. 2 кила искат. Аз бах, то толкова съм близки. Му дадено това е. 50-60 такова. 200 лева му дадох, колкото да купя мълчанието. Ме братко, 200. Това между нас. Това между нас. Даси му 300 лева между нас. То деца 200, там е 300. Да го прещам. Ще тръгваш. Малко са ми моите грижи, ми съм тръгнала и чужди бакии да оправям. Ако ме уволнят, ти ще ми търсиш работа. Готово? Ти само кажи. Ще плащам по 10 лева надница. Нека са 15. Само на строежа да ми сидиш. Ама като на гимнастика. По банк. Майсторе, кажи сериозно, кога ще почнеш у нас, а? Отма, щом дойдеш горе. Ама така по банс. Ти ще четеш, аз ще си зидам и ще плащам по 8 лева надница. Какво е това? Един момент. 6 коняка по 5,30. 2 пъти бадеми, 2 пъти лукан. Леко не варкай. Колко струва един коняк? 5 лева и 30 стотинки. 6 коняка по 5,30. За 100 грама. 100 грама метакса, 5 звезди. Нали това ми поръчахте? Рекох ти да ми донесеш цигари Кента. Кента, мента, това не ме интересува. Ето сметката, плащайте. Като е празен долапа, да, за долапа си прав, обаче само с пълен долап не може. Трябва и... Обаче само и с телевизор не може. Всичко живо свири и пее. 2 души не може да хвани за работа. 10 лева. Какви 10 лева, бе? Ей такива, български. Това за 10 лева човек убиваме, мой човек. А сега, ако ще ходим съвета... Какъв съвет, бе? Що да не ходим на съвета? Какво? Слушай сега. Няма никакво момиче. Много се извинявам, че ви излизам с този номер, обаче трябва да пуснете малко стотинки. Аз имам само 2 лева. Аз, батко, имам 50 стотинки. Мани ги твоите. И твоите 2 лева няма да взема, обаче ако са повече... Опа, десетак. Дай какво? За 1000 лева не мога да не изпееш нещо. Аре, моля ти, спри, се спри.